Над 3400 са били кандидат-студентите тази година в Медицински университет. Успелите са малко. Сред тях са Виктор, Нестор и Жулиета, които за първи път прекрачват прага на университета. Единият ще учи за лекар, другият за стоматолог, а Жулиета, която от Приморско, сбъдва мечтата си да научи лечебните свойства на всички лекарства. Аз съм от Плевен. От Плевен и сте записах тук да учите в Софийски университет. Защо така? Ми има повече възможности. Университета има повече кадри в сравнение с този от Плевен. Това специално си, Виктор? Медицина. Има ли някой от твоето семейство, който е медик? И двамата ми родители. Както и дядо ми, и прадядо ми. Майка ми е зъболекар и някакси повече ме привлече просто. Трудно ли беше подготовката за кандидатстване? Да, продължи доста дълго време и накрая даже леко ми беше омръзно, но се справихме и така. Ами историята е много дълга. По стечение на обстоятелствата влезнах в ПМГ Бургас, после ходих на уроци и така реших да помагам на хората, само че съм много чувствителна и заради това реших да е фармация. Плановете са ми, живот и здраве да си завърша всичко нормално и след това да отворя една, пък ако Господ е позволил и повече аптеки. Ректорът на учебното заведение, както и заместник министърът на образованието, поздравиха студентите и преподавателите и откриха новата академична 2017-2018 година. Рейтинговата класация на висшите училища, осъществявана от МОН, през последните две години ясно показа, че Медицинския университет София е абсолютен лидер и безспорен водач на всичките пет направления на медицинското образование. Конкуренцията в повечето специалности е 3 към 1, а в някои достига и 5 към 1. Четирима души са постигнали максималния бал от 36. Две жени и един мъж приети за медицина и една жена приета за дентална медицина. Ще ви кажа следното, тъй като на мен половината ми семейство са лекари. Няма професия, няма призвание на този свят, което в по-голяма степен да изпълва човек със съзнанието, че присъствието му на света, че животът му, че дните му, работата му, обучението му имат смисъл от професията на лекаря. Тържествената церемония за откриване на новата учебна година уважиха представители на законодателната, изпълнителната власт, ректори и лекари.